faça muito isso vai te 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 faça muito и може скоро да не снимам клип на това за не ви притеснява. Просто съм малко заед или пък много, но каквото да направя аз като нямам време. Някой път пак ще направя клип, но за сега няма да скоро да направя братлета. Да знаете братлета, скоро нищо не стане, нямам си на представа братлета. Не знам какво става братлета, но съм много заед, много домашна и така нататък. Не че аз много пиша, но пак пиша и каквото става така, става, оу. И ми става малко скоро братлета. И здравейте хора, аз съм Митко. И здравейте хора, аз съм Митко.